не се препускам през кълбо от нерви. Хората наоколо са сиди ходещи консерви. Долу пътя на този оня, влизам в чужда роля. Угодия няма, дай ми сили, сам на себе си се моля. Боря се с песовете вътре в мен, ден след ден. А битката дали ще продължи до моя дъх последен зареден. Смисли хиляди, търся ги и диря ги, решения, но има ли? А бягството се кира е, задъхна съм и спирам се. И взирам се и взимам ли за примери събития, отминали, заминали. На себе си да се гневя, добре ли е и как така и до кога ще издържа. Сам да се не разруша, едничка моята душа препуска редност, не връща, но ейни на навъскала. Седи ме тихо на ръба, погледа към пропаста, а тя със зят на лоуста. Родът те ще заболя и бягството си тук ще спра. Огледалото е празна стая, себе си не мога да призная, но аз съм там и моля се, опитвам се да знам за какво живееме и колко ли уроци поучих от живота си, но въпреки че вече зная ги, съвсем не ми личи, движа се по стари навици. Най-любимо ми е бягството. Огледалото е празна стая, себе си не мога да позная, но аз съм там и моля се, опитвам се да знам за какво живееме и колко ли уроци поучих от живота си, но въпреки че вече зная ги, съвсем не ми личи, движа се по стари навици. Най-любимо ми е бягството. В огледалото е празна стая. Добре, това е. В огледалото е празна стая. Аз ти пуснах и това отдолу. Това е... Но е пак... Много е тъпня. Пак мърда? Да. Добре, ще остава без да чуваш. Ще остава малко по-чуваш. Не, е много бавно така. Да. В огледалото... В огледалото е празна стая, себе си не мога. Да, да. Много искам да видя как да го закърпа. Дай ми го цялото е. Не, да е окей. Okay. Ето така ще го взема. Цък, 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 цък. Но въпреки, зная ги, ми личи. Ау, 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 бях тотал. Да, тия бяха много яки. Но въпреки, че вече зная ги, съм не ми личи. Водата ще задоволя и бягството си тук ще спра. Огледалото е празна стая, себе си не мога да позная, но аз съм там и моля се, опитвам се да знам за какво живееме и колко ли уроци поучих от живота си, но въпреки че вече зная ги, съвсем не ми личи, вижда се по стари навици. Бягаме от чувства, бягаме от нас самите, търсейки удобства, потискаш себе си за сметката на други. Такъв си знам, няма как да бъдеш друг двигател, който дърпа целият товар с много труд. Ти си луд, че даваш любовта си без насреща нищо да желаеш. Това е отдаденост, която откроява единаците. Като в повестта гераците, всеки иска да печели сам на дребно. Уважение се взима срещу нещо лицемерно. И го наби в лицето на света да види, че си тук, намирай смисъла дори. Ей, копале. Бягаме от трудности, бягаме от чувства, бягаме от нас самите, търсейки удобства, потискаш себе си за сметката на други. Под всяка вид услуги, такъв си знам, няма как да бъдеш друг двигател, който дърпа целият товар с много труд. Ти си луд, нали го знаеш, че даваш любовта си без насреща нищо да желаеш.
Разпадаме се бавно като в повестта гераците. Сам на дребно уважение се взима срещу нещо лицемерно. Дънта си във юмрук и го наби в лицето на света да види, че си тук. И не забравяй преди всичко да останеш човек. Това ти направи го и го забрави. Как е, бе? Е, това ме бърху. Уважение се взима също нещо лицемерно. Ако се чувстваш сам с устните... Вече? Също нещо лицемерно, ако се чувстваш сам, стисни дланта си в юмрук. По-бързо. Сам на дребно. Също нещо лицемерно, ако се чувстваш сам, стисни дланта си в юмрук и го наби в лицето на света да види, че си тук на мире. Ай, сапа, нямам въздух за друг. Боря се, за да имам светло бъдеще. От мислите бягам все, за да не чувам злите викове, а тишината... тишината... Е, тази част е малко тишината, по... Тишината, чувам се... Тишината... Да. Дай го джаз. Тишината, защото искам и да е тихо. Що ми пеца ще го направя? Ще как го оцеля? Да. Тишината, чувам се... Добре. Дай от начало. Давай го, ще го хвана. Че един сейв да направим, да се изтърнем. Боря се, за да имам светло бъдеще. От мислите бягам все, за да не чувам злите викове. А тишината чувствам я, в нея има скрита истина за мен. Понякога разбирам я, но доста често си избирам друга по-добра. И въобще не ми... Дай го пак, бе. Окей, добре, тогава... Цялото. Тогава направо от чувствам я натам и тишината обаче трябва да ми захапиш. Добре. Айде. А тишината чувствам я. Не. Аз те обърках. Не. Айде, от тишината. А тишината чувствам я, в нея има скрита истина за мен. Понякога разбирам я, но доста често си избирам друга по-добра. Най-любимо ми е бягството. Най-любимо ми е бягството. Но само удобство, да ти стигне. Защото тук е много думи. Ай. Не ти го фаща. Добре, в нещата сме. Сега ще го фана. Бягаме от чувства. Да. Сам. Иначе го фанах, да. Изпускам първото време и точно така. И тогава влизам. Изпускай първото време. Ще го гледам там. Бягаме от трудности, бягаме от чувства. Търсейки удобства. Ето това ни е. Още един път сега, ако ми го направиш. Да ми е стерео. Дай вече тук. Нали, цвета от теб. Но за сега това е добре. Ай. Бягаме от трудности, бягаме от чувства. Търсейки удобства. Да. Само да видя обаче да няма се... Толкова. Да, линейката... Отвън ли беше ми слушалки? Това ги чува, аз не чувам. Сега знаеш какво искам? Е това. Готова ли си? Като... Ето тук си вдихни някъде, ако можеш това, за да ти е напред. То по принцип няма смисъл да го държиш. Така е, сега ще ти направя малко удобство тук, колкото е възможно. И отдолу му да дигнеш малко краката и ще стане. Може?
Не. Мисли си само за глупости. Как се криеш папката? Я. Вундаба. Нещата ли си? Чакай се на жето. Я, на тюрбо. Това не знам обаче как се работи. Така, виждаш ли? Да. Ама то, защото трябва хем малко, да. Така. Ето, така по-скоро. Така не. Да. Просто мръдни малко надясно цялата ти се завърти, без микрофона. Как ти е най-удобно с това? Така? Да, е така ще стане. Примерно. Така виждам. То ти тук как ще разчетеш вече? Си от тебе. Айде, пускам. От началото направо. Бягам, хората, как серви. Там се си замоля, вътре в мен. Моят дъх последен е. Дъхан съм. Отминали си стинали. Там се не разреша. И бягството си тук ще спра. Леле, това първото беше много, много в нещата. Медено. Е, това само. Че да го чу без. Ако махнем хъто, да е само А. Да, аз просто го... Да, ти го така го чекна. Да. Но примерно да е. Ама не я диги фразата, ако може последната да я свалиш пак надолу. Мисъл, чуй го. Това е така. Това е негровищената вече. Добре. Стая себе си не мога да позная. Не сме. Огледалото. Да те настроя. Чакай. Огледалото е празна стая. Даже да. До стая. Ти трябва да държиш само. Огледалото е празна стая. И пак даже. Да, пробвай. Огледалото е празна стая. Да си, да държиш нагоре нещата, да бутат вокалите. Я пробваме. Добре. Огледалото е празна стая. Не. Я? Само вкари живота. Айде. Огледалото е празна стая. Добре, това са ни бекове. Мога да позная, но аз съм там. И моля се, опитвам се да знам за какво живееме и колко ли уроци получих от живота си, но въпреки. Не, дай пак, сори. Да, няма проблем. Имаме едно златно за сега. Дай за платина. Казвам уроци с уроци. Е, така тече. Що е, ти още не си научил текста този това. Давай. Давам.
Огледалото е празна стая, себе си не мога да позная, но аз съм там и моля се, опитвам се да знам за какво живееме и колко ли уроци получих от живота си, но въпреки, че вече зная ги, съвсем не ми личи, движа се по стари навици. Най-любимо ми е бягството. Добре, добре, и това го имаш, бе, човек. И това го имаш. Дай, чуваме, искаш? Дай.